Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем House Flipper 2. И тъй като все още играта не е излязла, а това е само демо версията, ще бъде финален епизод, докато не пусна цялата игра. А ние ще тръпнем в очакване. Разбира се, ако искате да гледате епизод на играта веднага, щом излезе, пръснете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Вчера трябваше да има стрим, обаче не успях, понеже имах твърде много задачи. Днес по същият начин не знам как ще стигна, така че ако успея ще пусна стрим. Извинявам се за което, че вчера не успях. Но пък за разлика от това успяхме да направим криеницата с мишка, която ще бъде качена съвсем скоро. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. И така, върнахме се отново в къщата на този остров и трябва да я довършим. Дали ще успеем днес, тъй като има адски много работа по нея, предстои да разберем. А ние за тук сега имаме да довършим тази кухня, като имаме да боядисваме. Добре, така, опаля, да си маркираме. Всичко тук е боядисано, сега ще трябва да се вземем и с поставянето на плочките. Което често да ви кажа, си нямам никаква представа как ще се случи. Добре, да нека вземем мебелите, по-късно ще се върнем за плочките. Така, и сега пак се започва с хилядите цветове. Трябва да вземем два такива шкафа. Сега дали го оцелих? Добре. Оцелил съм го, ама... Не. А? Ето това е. Ами, давайте да наредим горе-долу. По принцип, не знам дали сте запознати, но трябва да бъдат образувани триъгълници в кухнята. Така че да се работи максимално бързо и лесно. Нашият триъгълник предлагам да бъде... Ей, сега ще видите как. Ето тук. Правим една линия и ето тук в тази част ще сложим другата линия и така става триъгълник. Опаля. Само че... Трябва да бъде някакво по средата. Тук ние имам още един такъв шкаф даже. Това не се събира тук отдолу. Еми... Ето така ще го поставим, като... Това ще бъде дръпнато насам. Ето така. Това го поставям тук отгоре. Имаме два такива шкафа. Ето така. Трябва ми такъв, в който да се изцеждат съдовете. Но не знам кой от двата мога да използвам за такъв. Май нито един. Защо музиката рязко спря? Защото ми паднаха батериите на слушалките, ясно. Еми... Ето така е добре. За да е симетрично. Как пък съм го оцелил? Идеално си пасна. Добре, това е съдомялна. Мисля, че... Този шкаф ни е в повече. Да, добре. Правилно. За да не развалям баланса тук, с това, че горните са сходни с долните, ще оставя от тази страна. Като... Мога да дръпна това насам. Ето така. Ох, този е много голям обаче. Чакайте сега, ще трябва да направя някаква магия. Я. Това ми бърка в здравето сега. Имам още един малък. Така е перфектно от тази страна. Да, ма проблема е, че от тази не е перфектно. Но нищо. Тук не мисля, че е чак такъв проблем. Добре ги събрахме. Най-вероятно има още по-добър вариант за направата на това, но... Каквото такова. Тук поставяме... това ето така. Микровълнова. Тя даже в готови цветове. Не мога ето тук да я сложа. Изглежда като вградена. Но пък така това място се губи. Или пък... За да не изглежда така... Качваме тези по-нагоре. И готово. Сега можем да наредим и някакви неща отгоре върху нея. Така е по-лесно, отваряме хладилника и слагаме нещата направо в микровълновата, че ако я сложа тука... Ама от тука пък ще пръска, я чакайте. Това идва тука, микровълновата в ъгъла. Готово. Имаме тостърче. Еми за жалост трябва да бъде някъде близо до мивката. Няма къде да го сложа. Това не може да бъде преместено обаче. До микровълновата.
Така. Малко тясничко е тук. Тя има синьо отстрани, но да. Станало е объркване и си я докарали в синьо. И тук ето този блендър ли, какво, нямам идея. Така. Добре, кухнята е готова. Като аз все още не разбирам тези къде трябва да бъдат наредени. Най-вероятно са за насам. Защото тук не ми дава да променя нищо. Абе, what? Мале къде нагазих. Давайте сега да си наредя плочките. Да продължаваме към другите стаи. Тук имаме неща за хвърляне. Опаля. Ми дава да го продам, нека го наместя тогава. Опаля. А, какво е това? Някаква меме дъска. О, ще я оставя. Ще я оставя. Топ. Тук имахме само да продадем. Но аз предлагам и да боядисаме сега. Един път идвам, не 100 пъти. А, вижте какво намерих. Тази играчка беше отзад. Ще оставим ето тука, само че там това е счупено. Лошо. Не, не ми дава да го счупя. Тогава ще вдигнем стена. Не ми дава и да вдигна стена, лошо. Еми и така ще ги подредя. Какво да се прави? И тази стена ще оставя небоядисана, за да не седи до половината боядисано и там да отима някакво липсващо парче. Така, готови сме. Макар и това да не ни беше по задължение. Насам какво имаме? Охо, баня! Мале, тука колко е мръсно. Тия препарати, всичко живо, използвани сапуни, душ кабина. Всичко отива в кофата. А тука не трябва да го продаваме. Махаме, махаме. Опаля, готово. Имаме да чистим прозорец. Разбира се, досадната част. Махнем и тия петна. А, така. И друга да аз просто май не виждам. Капака отгоре трябва да бъде черен. Поля тук. Поне сега не ме карат да слагам инсталация за това. Ето така това ще бъде. И какво? Това ще бъде само туалетна. Ясно. Еми, то в такъв случай тя може да дойде тук. А това тук. Имаме да вземем радиатор. По принцип са под прозорците, да. Тук и една лира, която се слага зад вратата обикновено. Ама... Ми... Да, тук ще я сложа. Добре. Друго. Шкаф. Е, къде да го дяна този шкаф? Много интересно. Виждам какъв е бил първоначалният план обаче. Тук да има шкаф. Ето така. Туалетната въгъла и това доста близо до туалетната. Окей, шкафът се отваря без проблем. Но така стана много тясно с него. О, и трябва да пребоядисаме. Окей, захващаме се за работа. Това ще отнеме време. 3 hours later. И всичко е точно, готови сме. Имаме си завършена туалетна на първият етаж. И е време да се качим на вторият, като... Ау! Чакайте малко, тук трябва да боядисаме това. Така, и в коридора също. Само че в коридора... Насам. И така, него няма да го пипам повече, тъй като това нагоре дървеното искам да го запазя. А сега е време да се качим и на вторият етаж, като... Оу! Добре, това го събирам, опаковам и хвърлям ето там долу. А тези тук неща трябва да ги продам. Мале, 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 какво са правили тези хора, бе? Чайте малко да избършем. Тук е мазало просто. Добре, че петната излиза толкова лесно. Погледнете, стената стана като нова. Ай, това да изчистим. Вършим пода. И отваряме таванското помещение.
което е под всякаква критика просто. Еми, давайте да махаме всичко от тука. Аз сложа два прозореца. Един тук и един тук. Ааа, не де! Защо отиде там? Нали го маркирах? Сега това нещо, знаете ли сега какъв голям проблем ми направи? Еми, ще трябва така да го оставя. За жалост с това леко петно. Как? Не трябва да го гледам, че ще ме побърка. Тук имаме две умения, които ще трябва да научим. Мале, колко много неща имаме да купим. Но ме кефи леглото как изглежда. Само искам да погледнете колко жестоко го направих. Така. Ставям го ето тук. Опала! Абе, ще мога да вкарам кош. Не. Тия тук между другото не мога да ги фиксвам. Както и това. Поставих го тук, за да мога да добавя и тези нощни шкафчета, които обаче, доколкото виждам, се разминават по цвят. Но така вече мисля, че са еднакви. Добавям две. Малко по-близо. Неп. Оп, готово. Имаме това бюро да вземем. Ето така ми харесва. Ще го поставим ето тук. Имаме лаптопче за него. О, нека розово. Гардероб, който ще бъде ето в такива цветове. Доста интересни и шантави, бих казал. Него ще трябва да го поставим тук обаче. Че няма къде другаде просто. Така май ще ме кефи повече. Ако седят нещата. Често да ви кажа, не знам. Ами ето така като че ли ще бъде най-добре за момента. И сега ще видим останалите неща. Като имаме тази лилия, която ще поставя ето така. Като декорация. Оу! Добре, това изглежда страшно готино. Да, ето тук ще се събере. Добре, измислихме го. О, тези цвечета са били за тук. Чакайте малко. Дали ще събера две такива в едно? О, да. Ясно защо. Добре, това е изключително яко. Ей, така да си комбинирам, само че... Това е за горното. Ето така. Имаме такава лампа. Ставяме я тук. Кой стол да използваме? Най-вероятно този. Опаля, ето тук. В тон с останалите. Нощни лампи. Е, добре де. Тая нощна лампа... Къде за бога да я Диана? Като не може да се качи върху това. Ох. Ето тук ще оставя поне само една. Часовник ето тук, който дори работи. By the way, показва часът в момента. И то е 10 без 10 почти. Вечерта. Аха! Разбирам, това не е било за тук. Ето това да го преместя. Най-вероятно ще има още една саксия в този случай. Това е ваза, да, ама нищо. Ще я оставим празна за украса. Имаме картина, която ще лепна тук. О, имаме мишка, не мога да повярвам. Чакайте и нея да я направя в розово. Ето така. Килимче. То леглото ще го направя модерно. И за финал имаме това столче, което освен да го сложа там въгъла като наказан да седиш. Аз не виждам къде друга да мога да го поставя. Тук ако го поставя някакво ще бъде посредата на стаята. По принцип не пречи да преобличаш се тук и си сядаш. Да, що не. Ох, защо винаги трябва да има едно или две измислени неща? Ето така. Това е малко забранено там място. И трябва да боядисаме няколко места. Тук сме на 100% готови. И остана само...
Това тук. Ама това има ръжда. Ще го взема ето такъв този шкаф. То ще трябва да дойде тук. Това нямам идея какво е. Аха! Тия запране. По-скоро да е обратното. Тук. Преди да влезеш в банята. Само трябва да го завъртя наобратно. Да си хвърлиш дрехите за пране. И едно огледало. И... добре, това няма да бъде тук обаче. Ето така. За да може огледалото да сложа въгъла. Идваме насам и продаваме всичко, което виждаме. Добре, да не всичко, което виждаме. Имаме да сложим радиатор. Вана! О, да! Килимче, което ще бъде същото като в стаята. Туалетна като долната, само че ето тук ще я сложим. Опаля, такова за туалетната. Лира. Тук на това ниво. И това е! Има още някакви таскове, които не сме завършили и ми е много чудно къде са, така че нека погледнем. Да, мисля, че направихме доста добре тази къща. Тук има нещо недовършено. Смяна на пот. Къде? И някъде има един буклук, който не съм събрал. Който може да е навсякъде, честно казано. Реално това синьо, което боядисах, трябва да бъде в бял май. А, трябва да има и сиво. Добре да е. То това стана бая тъмно. Ама пак не го зачита. Я да си гледа работата играта, защото... оплескахме тука нещата малко. Правихме някакви скандални петна. Живи и здрави. Това е. Можем да си ходим. Само трябва да изхвърлим всичките тия бокуци. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод на House Flipper демо версията, когато пуснат цялата версия. Ще играем доста повече играта. Така че надявам се това, което сте видяли в момента, да ви е харесало. Ако е така, искате още, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до скоро! И така, до тук приключват нашите приключения за момента. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е било интересно. Ако искате още на играта, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!